Здравейте всички, аз съм Божи. Нещо идол, ще покажа нещо, от което се кая да направя доста време, а именно как се инсталирате Windows 10. Като целта на това видео е да премине през няколко части, като първата част, която ще заснема след тази, която съм в момента, ще бъде за това как да си направите бутващо устройство. Втората част ще бъде как да преинсталирате самия Windows, което ще ви покажа след малко, след секунда, след няколко секунди, не знам. И третата част ще бъде как да го активирате абсолютно напълно безплатно, без да дадете никакви пари. Единственото, което ще трябва да влезете в Замунда и да си изтеглите един торент. В третата част може да ви помогне, ако случайно имате неактивиран Windows и имате надпис, който пише активирайте Windows, но мисля, че това се подразбира, така че да, нека започнем. Нещата, които ще ви трябва да преинсталирате самия Windows, са просто една флашка. Ето такава. Може, че е 16 гигабайта, но вашата не е нужда да е толкова голяма. Можете до 4 гигабайта. И сега, след секунда, точно сега ще видите как точно да си направите тази флашка, да може да ви инсталира Windows. Така, в момента ще ви покажа как да си направите бутващото устройство за Windows. Това е една супер елементарна част. Отивате на адреса на линка, който ще е долу в описанието. И това е официалната страница на Microsoft. От тук цъкате да си изтеглите Windows 10 и цъкате тук изтегляне на инструмента сега. Или Download to Now. Мисля, че така би трябвало да е на английски. След като изтеглите това готино мотино нещо, отваряте. Като след като тук малко Audacity. След като го отворите, изчаквате да ви покажете тези неща. Тук тези неща може да ги прочетете, ако ви интересуват. Цъкате Accept. И след това трябва да цъкнете или Upgrade PC Now, което ние не искаме, или Create Installation Media for another PC. Това бихме искали да направим ние. След това отново цъкаме Next и от тук избираме главните неща. Аз ще си ги оставя на дефалт, но вие може да ги промените тук, примерно на български. Може да инсталирате Windows 10 Home, което е много тъпо според мен, или N, което също не знам изобщо какво е. Направо си го служете на Windows 10. С тази флашка ще може да инсталирате тази, която ако направите, ще може да инсталирате Pro, Home и така нататък. Може би ще видите точно кои са в следващата част на видеото. Избирате си дали е 34 или 62 битова или двете. Аз лично не ви препоръчвам да ползвате 32 битова версия, понеже не си струва изобщо. Но ако нямате 4 гигабайта RAM, ако сте с по-малко 4 гигабайта RAM, ще ви се наложи да използвате 32 битовата версия. Аз, както казах, ще използвам Use the recommended options for this PC и цъкаме отново Next. След това избираме да сме на флашка. С този тул може да правите и с USB, като цъкнете на ISO файл и съответно тук изберете вашият файл, но в нашия случай няма да стане така, или с DVD да прехвърлите ISO файла на DVD, но това е прекалено трудно и тъпо според мен. Никой вече не ползва DVD-та, така че трябва да имате най-малко 4 гигабайта флашка, то дори ви пише. След това цъкате Next и избирате къде по-точно да се случи самото нещо, като в нашия случай ето това е самата флашка, която искаме да го направим. Това е фотоапарата ми, който съм свързала вече. И след като цъкнете Next, започва да се зарежда, но тъй като вече съм го инсталирала това и това го снимам след като съм преинсталирала целия Windows, беше успешно! Няма да го слагам, но просто отново цъкате Next и това е цялата работа на инсталацията на Creation Tool или там, както искате го наречете, Windows 10 Setup. Сега насъдете се на следващата част от клипа, в която ви показвам точно как да си преинсталирате или инсталирате Windows. Така, след като сме готови с инсталацията на флашката, което при мен е доста време между другото, но при вас може да отнеме по-малко, зависи от флашката. Колкото по-хубава е флашката, толкова по-добре, но ви препоръчвам да не използвате някакви хубави флашки. Да. Мисля, че съм ви казала главните неща в това клипче, което видяхте за инсталацията на бутващо устройство, така че сега нека да преминем към
инсталацията на Windows. Това, което трябва първо да направите, е да изключите вашия компютър. Аз ще го направя от бутона. Както виждате, моят компютър в момента е пълен с вируси и той дори не желая да се изключи от бутона. Тръгнах след 5 минути. Да. Така, другото нещо е да вземете флашката. Нали, ето я флашката. И да я мушите в най-близкото USB, което намерите. В моят случай ще изпълня това на предния панел. Това няма да е никакъв проблем като цяло. След което включвате компютъра. Пак от копчето. Междуто може да ползвате туториали за лаптопи и мисля, че няма да има някакъв проблем. И започвате да натискате F2 бързо. И какво се случва сега? Влизаме в нашия BIOS. И това именно е BIOS на моя компютър. Та, понеже не ми харесва много, нали, този вид, ще влезем на Advanced мода. Ето тук отгоре се влиза в моя BIOS. Това е ASRock BIOS. И влизаме по този начин. Вашия BIOS може да е доста по-различен, така че проверете го, ако искате точно за вашия BIOS. След това отиваме на Boot меню. И от Boot меню трябва да изберем нашето първо устройство да е флашката. Така, значи отивате на Boot Option 1, в моя случай поне. И избираме, че ще бъде флашката ни. И просто я избираме. Да, след което цъкаме Exit, Save Changes and Exit и просто пускаме компютъра да се включи. Много ме страх да не съм пропуснала да запазя нещо, но би трябвало да не съм. И сега да започнем да се зарежда от преинсталационното меню. Да, ето започвам. Момента. Така. Сега започне да се зарежда и да ни изкара на менюто, в което трябва да избираме информацията, което е супер елементарно и ясно, така че не се притеснявайте, много е лесно да се инсталира Windows. Ако правите за първи път, все пак ще може да имате някакви притеснения, но нищо трудно. Между другото, казах ви за най-лесното USB, което може да ползвате. Ето, започва нашият сетъп за инсталиране. В нашия случай ще избера всичко да ми е на български, понеже когато се пускам и гледам филми на компютъра, между другото чакайте да зумнем малко, така че да се вижда какви настройки правим. Само така да обясня. Значи, когато си инсталирам филми на компютъра и си слагам субтитри, трябва Windows да ми е кирилизиран, противно случай нещо става и не се получава. Така че може да си изберете Language to Install, но в нашия случай тук няма. Има Time and Currency Format. От тук трябва да изберем Bulgarian. Keyboard Input метод. Тук ще сложим Bulgarian Phonetic Traditional. Това може да си го примените по всяко време, след като сте си инсталирали Windows, но все пак за да не го търсите в настройките, по този начин е много лесно. След това цъкаме просто Next и Install Now. И чакаме. Като цяло аз не чакам по принцип много, понеже имам SSD, но това е друг въпрос. Сега, тук най-важната част. Ако сте си купили Windows, което е малко вероятно, особено ако гледате този туториал, можете да си въведете кода на Windows. Внимавайте, нали, кой Windows сте си купили, за да не объркате нещо. Може да си купили друга версия, имам предвид. Но, тъй като аз не съм си купила Windows и няма скоро да го направя, цъкаме I don't have a product key. Просто така. И то ще ни даде да се махнем. И защо не го интересува Microsoft, thank you. Така, тъй като аз най-хубаво да си инсталирам Windows 10 Pro, защото просто няма смисъл от другите, си го инсталирам него. Но ако ви сте си купили случайно Windows, задължително си изберете Windows, който ви сте си купили. Отдолу в описанието ще ви оставя няколко сайтове, от които може да си купите Windows много ефтино, за около 20 на лева. Нещо такова, или 30, не знам, не съм сигурна много, не съм ги проверяла наскоро нещата, но Windows не е скъп, не е наистина толкова скъп, колкото го изкарват. OEM версиите са доста ефтини в момента, така че да. И просто правим Windows 10 Pro и цикаме Next, понеже това е най-добрата ни опция и просто изчакваме малко да зареди. Така. Тук задължително, ако искате да си ги прочетете тези неща, мен лично не ме интересуват изобщо, защото няма какво друго да направя, освен да ацептна, нали, цялото нещо и отново да кликнем на Next. Така. Сега, тук
имате опцията да изберете Upgrade или Custom. В нашия случай ще изберем Custom, защото аз искам да си оправя партишените на цялата тази бъркотия в моите хард дискове. Така. За инсталация и цъкаме Next. Това ще бъде нашият хард диск. Сега чакаме Windows да се инсталира, което според мен е доста бързо, така че просто ще го забързам при вас, за да не кажете нещо, че лъжат, което е олигофренско, но все пак, ето, може да гледате забързания клип. В момента трябва да рестартираме бързо компютъра и да извадите задължително флашката преди да го рестартирате, защото сега може да се рестартира няколко пъти. Да, при мен това се случи, цялата инсталация продължи 7 минути. Доста малко между другото. При вас може да продължи доста повече, в зависимост от бързината на хард диска ви. Това е най-важното. Не от флашката, а от хард диска. Разбрах го с времето между другото и в повечето случаи е доста по-малко в момента Windows се зарежда, както виждате. И да, между другото не мога да си представя колко много игри ще трябва да тегля и програми, просто ми става лошо като се сетя. Направила съм съвсем малък бекъп, около 30 гигабайта, но смятам, че не ми трябва повече като цяло, най-важните работи. Да. Какво да ви кажа сега? Май са повече от 30, май са 50, не знам, доста малко неща. Общо взето. Да. Така, в момента ще си рестартирам няколко пъти. Ето, изписване надпис Getting Ready. Извинявам се, че как клатя камерата, но искам да виждате възможно най-ясно какво правя. Нали? Така, имаме Wi-Fi, понеже аз съм на Wi-Fi, за жалост. Ще трябва да си въведа паролата. Май сега ще стане. И да видим. Така, да. Сега. От тук някои хора казват, че Windows 10 са направили така, че да ви следят непрекъснато, което, често казано, не е нещо ново, всички искат да ви следят. Но ако искате да направите всичко по-трудно за вас, може да си кастомизирате тези настройки тук, като има хиляди, които може да кастомизирате. Аз също няма да ги пипам, просто ще цъкна ето тук, Use Express Settings, което за мен е най-лесното. И започваме с най-лесната част. Тук трябва да изберете какъв вид е вашето PC, вашия компютър. Аз го притежавам, така че I own it. Искаме Next и елементарни стъпки. Тук трябва да си пишете акаунта, но аз в момента няма да го правя, ще си го въведа по-късно. Като вляза в самия компютър, това просто аз си го кръщавам винаги по един и същи начин. Цяло повечето ми неща се казват така. Божис и после пишем нещо. Може да сложите парола, може че няма да си слагам в момента парола, но после като се ставим нещо да го ползва, ще си сложа. Така че да, просто му пишете името тук и да. Сега, това е Cortana, която ние в България не използваме, така че няма да се занимаваме с нея. И преминаваме нататък. Така, сега ще ни каже хай, здравей,
Много ми е приятно. Те се радват, че ние сме при тях. We are happy, you are here. Казват ни, че правят някакви неща. Нека да започваме. Здравей, Windows! Така, сега ще си намерим дисплей драйвера, защото, както може да забележите, това е най-тъпата резолюция на света. Буквално супер малко. Отиваме на дисплей сетинг, сега ще видим дали изобщо имаме, тук имаме така. Да, имаме си драйвера, който ни е нужен. Очевидно. Ето, правихме си резолюцията и в момента сме на стартовото меню на Windows. Така, следващото нещо, което ще ни е нужно е да си инсталираме съответно Google. Но това ще го направя сама, т.е. не пред камерата. Сега ще ви покажа как да си активирате ми Windows, след като вече го инсталирахме. Това, което трябва да направите, е да отидете на тази страница на Zamunda, която ще ви оставя естествено линк долу в описанието, заедно с това, откъде си изтеглите ISO файла, Media Creation Tool на Windows. Тотално се обърках вече, до сега съм инсталирала програми и неща. Просто го теглите като торент, инсталирате го. Ето така, избирате си папка, нали? Вероятно знаете как се използва uTorrent. Не забравяйте да си свършите Windows Defender преди да правите това, защото го хваща като вирус. Ако не ми вярвате, че не е вирус, просто си гръмнете. Сваляме го. И отиваме при него, за да го отворим. Така. Цъкаме два пъти. Цъкаме Yes. Тук да. Естествено, че го детекна за вирус, както ви казах. Това не е значение, не е вирус, бъдете сигурни. Цъкаме тук, след като просто четем това. Не го четем, но както да. Цъкаме Accept. Ако имаме Office, между другото, напишете ми долу в коментарите, искате ли да направя туториал как си инсталирате Office 2016, защото мога, ако искате. Цяло мога да го направя. Трябва да си отбележите на Windows и след това Activate и след това Yes. Като цяло това е цялата висша математика, която трябва да направите. След това, докато пише тук Wait, не го затваряйте, като ви напише, сега ще го видите, да? Като напише Completed, просто го затворете и може да го изтрите. А тук ви се появява този файл, който не знам какъв е, го трия, не ми трябва, на вас не ви трябва. И като цяло това е цялата философия от инсталацията, преинсталацията или каквото там правите на вашия Windows. Надявам се клипчето да ви е било полезно и да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да му ставите на лайк, защото доста му се постарах. Също така, внимавайте като ги правите тези неща, защото не може да си навредите и на компютъра, ако не внимавате. Но както видяхте, всичко е доста елементарно. За мен най-трудната част е влизането в BIOS, защото не при всички BIOS е еднакъв, така че да. За всеки случай, внимайте в всичко, което правите. Това са компютри, това са доста специфични неща, не е да си инсталирате просто програма, така че внимавайте. Това е моят съвет, аз ви пължи и